малко джазмени са се хвърляли така стремглаво в импровизацията, както Кит Джарет. Никой освен него не е отивал толкова далече в това самотно акробатично упражнение. Неговото трио Standards вече съществува 18 години. Истински рекорд в бранша. Едновременно с това Кит Джарет изповядва особен пиетет към текста, което го прави извънредно оригинален, класически и съвременен изпълнител. Джарет споделя: първо гледам партитурата и я намирам за добра или не. Не ми се нравят големите жестове. Макар че е странно да го казвам аз, защото като свиря, човек би казал, че физически аз самият правя големи жестове. Ала истината е, че не обичам прекалено драматичната страна на музиката. Когато чета партитура, не гледам в коя година е композирана. Търся нейната прозрачност. Не обичам да изпълнявам романтизъм, защото точно там са необходими големи жестове. Не може да се свири прозрачно. Трябва да се предаде цвят и някакъв емоционален контакт. Трябва да имаш визия за интерпретацията, която искаш да дадеш. А музиката, която обичам повече от всичко, е толкова прозрачна, че не е необходима визия. Достатъчно е да чуеш нотите. И докато те си летят една след друга, вече нещо се случва. Когато свиря джаз, а го правя непрекъснато, съм 100% аз самият.
Музиката е част от живота. Това не е отделно контролирано събитие, което един музикант представя на публиката. Тя е кръста му. Музиката не трябва да ни напомня за привидния контрол, който имаме върху живота си. Напротив, тя е резултат от факта, че не сме единствени и не контролираме собствения си живот. Веднъж преди концерт, преди да изляза на сцената, за да свиря Бах и Моцарт, внезапно разбрах какво ми липсва. Силното усещане. Бях зад кулисите и не бях достатъчно възбуден от идеята да давам този концерт. Опитах се да разбера защо и съм почти сигурен, че беше защото вече познавах музиката нота по нота. Не можеш да я промениш. Все едно, че съм прекусил половината земя с самолет, за да ида в специален ресторант, а той е вече затворен. От тогава се посветих изцяло на импровизацията. Изкуството съществува като напомняне, като нещо, което напомня за нещо забравено. Истинското изкуство представлява вид отношения, независимо дали са между Бог и човек, между мъж и жена, земя и хора, цвят и форма. Причината да кажа забравено е, че бъдещите отношения са нещо наследено от днешния ден. Това, което ние виждаме сега. По този начин ние можем да забравим бъдещето.